бе. Стига, трябва да се прибера. Не. Да го бъде чисто нова тениска, бе. Чисто нова тениска. Че? Ади! Тя става ли на потник веднага? Дръпни силно. Ами няма и на потник, няма да стане. Стига! На потник е, бе. Ето. Ще я довършим после. Ето. И от тук трябва. И ще я разпорим после. Тук стана ли? Трябваш малко такива. Ето с край. На периферия има тук, където ти излишна. Ай, дърпай. Човек да не дори стоп.